Хо-хо-хо-хо, кръченце. Хубаво свиваш това кръче. Тук ми го дай. Да. Лапичка сладка. Какъв глезен има тук, като го пипнеш. Глезен. Голяма мама. Точно като котак. Какво е това? Хубаво кротко дете си ти. Хубаво кротко дете. Кой ни разглеждаш? Това е мамата. Кравата много и се спи. Да, това е Евелина прекрасна, която си плюнчи стичката. Къде там гледа в далечината? Къде е гушличко? Гледкаш ти. Май се оглежда и за тебе нещо. Пита за теб. Да. Лойте. Като сякаш, че гледа, бе. Позната обстановка. Да се знам ли? Не, тя вижда, въпрос е... Какво викаш? Колко? Какво осъзнава? Мишленце, тути-рути. Малка сладка мишленце. Дълги крака. Малка, иначе с дълги крачка. Охо. Да. За кого говорите? За Елинка с дългите петрали? Охо. Тя е страшна мацука. Да. Да. Дава пипа кръценцата тук. Как си будува, значи това направо. Да. Будува, разглежда. Много удивително. Удивително. Да. Спокойно бодрстване. Така, засмей се на таткото. Засмей му се. Засмей му се. Гъди, малки кръчоци. И тук тази гуся, бабо. С каква гуся има сти? Гусичка. Пухкавка. Дойде ли ти нещо? Муза. Да изстреляш. Мачо циган. Аки-пу. Как се вторачи? Аки-ту навън. Какво бебе ти сладко? Извънземно направо. Спря се и сам дишка така. Позираме. Кратощица. 21 дни ли сме? Да. 22 е днеска. Що? 31 януари. А днеска е първи, да. 1 януари. Тук вече сме малко сърдити. Няма мишанка. Я да свършиш работата. Скъси. За която си говорим.
И звученца издаваме.